Уважаеми дами и господа, захарният диабет е едно заболяване, което уврежда целия организъм. При него, примерно, сърдечно-съдовите заболявания са 2 до 4 пъти по-чести в сравнение с хората, които на същата възраст не са болни от захарен диабет. Но не е само това. Той уврежда бъбреците, очите и така нататък. По-голямата част от нашите пациенти, възрастните пациенти, имат някакво въглехидратно нарушение, дали преддиабет, дали метаболитен синдром, дали диабет, дали инсулинова резистентност, и това е изключително важно. Но има ли връзка между диабета и целият спектър от въглехидратни нарушения и щитовидната жлеза? Да, в около 30% от случаите. Щитовидната жлеза регулира енергетичния обмен на организма. За да работят нормално различните органи и тъкани, те имат нужда от активните хормони на щитовидната жлеза. Това е едната страна на нещата. Обаче, за да се усвоява храната, която идва от околната среда, организмът разполага с един хормон и това е инсулин, който прибира тази храна. Ние знаем за глюкозата, но не само глюкозата. Например, и аминокиселините в клетките и той разпределя тази храна по организма. При заболяване на щитовидната жлеза или на въглехидратната обмяна, с други думи на инсулина, ние имаме сериозни, тежки нарушения. Оказва се, че при около 30% от болните, които имат болна щитовидна жлеза, имаме и въглехидратни нарушения. И обратното. При около 30% от пациентите, които имат захарен диабет или преддиабет, или метаболитен синдром, или инсулинова резистентност, ние имаме също засягане на щитовидната жлеза. И аз ще се опитам това да ви го представям. Когато функционира нормално щитовидната жлеза, ние нормално всмукваме храната през храносмилателния тракт. Ако имаме повишена функция на жлезата, ние смукваме много по-бързо храната от храносмилателния тракт, тогава много бързо се увеличава кръвната захар. А питам, какво става с производството на инсулин? Ако имаме повишена функция на щитовидната жлеза, имаме свръхпродукция на топлина, но много малко енергия. Имаме намалено производство на инсулин. А какво става, примерно, в черния дроб? Свръхпродукция на глюкоза от черния дроб. В заключение, при болните с повишена функция на щитовидната жлеза, ние имаме нарушаване на въглехидратната обмяна и в някои случаи, те не са толкова редки, се развива така наречения метатироиден диабет. Значи, покрай повишената функция на жлезата, имаме нарушение на въглехидратната обмяна. Ако, разбира се, ние ги лекуваме, например с метформин, с нещо друго, ние ще имаме едно подобрение. Но нарушената, повишена функция на жлезата води до развитие на преддиабет или диабет. А какво ще стане, ако имаме намалена функция на щитовидната жлеза? Храната по-бавно се смуква от храносмилателния тракт. Само че и бета-клетките по-бавно, по-трудно нямат енергия, произвеждат инсулин. Едновременно с това, какво става в черния дроб? Няма енергия, по-трудно черния дроб произвежда глюкоза. Развива се едно състояние на инсулинова резистентност. Значи хипотироидизма, намалената функция на жлезата, води до увеличаване или развитие на инсулинова резистентност. Инсулиновата резистентност има нужда от повече инсулин, нали? В резултат на което инсулина въздейства върху щитовидната жлеза. И какво става с щитовидната жлеза? Повече инсулин, щитовидната жлеза се увеличава размерите и ако това нещо продължава по-дълго време, инсулиновата резистентност при преддиабет, метаболитен синдром, високо затлъстяване,
и захарен диабет тип 2, ние имаме развитие на струма. Доказано ли? Да, доказано. Ако лекуваме редовно пациента с метформин, метформина намалява потребностите при болните с захарен диабет тип 2 с около 12 единици инсулин на дневна база, което хищ не е малко. Това е около 1/3 от потребностите. Щитовидните жлези се свиват или не се увеличават толкова. Ма само се увеличават. Дифузна струма. Общото, а не. При някои хора, които са предразположени, се развиват и възли. Значи имаме увеличаване на доброкачествени възли. Чакайте сега, на злокачествени. Има различни проучвания, при които ако липсва, ако живеят в йод дефицитна зона, ако липсва селен, при някои други условия се развиват и високо диференцирани тумори на щитовидната жлеза, които за щастие в съвременната медицина, в България, в Европа, в света, ние успешно лекуваме. Но разбира се, по-хубаво да не се развиват такива заболявания. Сега, какво става при хипотироидизма? Ако хипотироидизма, който се развива инсулинова резистентност, съчетаем с затлъстяване, риска за развитие на диабет при болните с предиабет се увеличава около 4 пъти. 400%. Примерно, ако има абдоминално затлъстяване, висцерално затлъстяване, метаболитен синдром, преддиабет, риска отново расте няколко пъти. С други думи, хипотироидизма е еднакво опасен, както и хипертироидизма за развитие на захарен диабет. Само че хипотироидизма е много по-чест. Сега, къде е основният проблем? Основният проблем е това, че болестта не настъпва при недостатъчна функция на жлезата в един момент. Примерно оперираме жлезата, махаме я, в един момент ще настъпи. При повечето хора тя е резултат на един автоимунен процес, на едно заболяване, тироидит на Хашимото. И тогава много бавно, плавно, с години се понижават хормоните на щитовидната жлеза и се увеличава ТСХ. Пациентите постепенно потъват болестта. Те се адаптират доколкото могат. Те се викат, не съм се чак толкова влушил, ето както бех преди 2 месеца и сега съм така. И започваме сега един пазарлък. Нали? Защо да се лекувам, как да се лекувам? Ние имаме началните стадии, латентния хипотироидизъм. Латентния, ние още казваме, субклиничен хипотироидизъм. Пациентите почваме да се пазарим и те не искат да се лекуват. Само че при всички случаи, при които те имат примерно диабет или имат предиабет или нещо друго, този ранен стадий, на който да ги лекуваме, да не се лекуват, искат, не искат, в този момент за въглехидратните нарушения прогресират и при всички болни с хипотироидизъм, примерно и с захарен диабет, имаме по-рано и по-тежко развиване с 20-30% на диабетна нефропатия, увреждане на бъбрека, увреждане на нервите, увреждане на очите и така нататък. Исхемична болест на сърцето, високо кръвно. С други думи, ние трябва да полагаме всячески усилия да убедим болните, те да бъдат убедени, че трябва да почнат да се лекуват още при субклиничния, латентния хипотироидизъм, особено когато са обременени с други фактори за развитие на диабет. Семейството има диабет, поп са пълни и прочее. С други думи, установено е, че примерно хора, които имат първи тип диабет, това е автоимунен диабет, в около 25-30% развиват и автоимунно заболяване на щитовидната жлеза. Хашимото. А при тези, които имат втори тип диабет, при които има инсулинова резистентност, която тя свръхстимулира жлезата, 2 пъти повече от хората, които нямат хипотироидизъм, имаме увреждане на щитовидните жлези при болни с диабет. С други думи, категорично е доказано, че е икономически ефективно да правим скрининг при болните с диабет за заболявания на щитовидната жлеза и при болните с заболявания на щитовидната жлеза
да правим скрининг за развитие на преддиабет, метаболитен синдром или вече развил се диабет.